Здравейте! Ако случайно съм ви досадила, имам за вас новина. Не знам дали сте чули, но имам нова песен и се казва Нито звук. Нито звук. Постоянно ще го повтарям, защото тази песен чака да излезе 8 месеца. Нито звук. Ако пък случайно много съм ви омръзнала и не искате изобщо да ме чувате, Нито звук, тогава ви предлагам да си купите моят мърч Нито звук, тапи за уши. Побързайте, ще свършат! Има по 25 от цвят. Сини, тъмно-сини, розови или лави. Ти избираш. Ние продаваме.